Катастрофа заради крава на пътното платно, който допуска животни да се движат на околовръстния път в София. Продължаваме с тази тема. Не я правим за първи път. Вчера за пореден път имаше такава ситуация. Шофьорите по околовръстното, където има много пътни инциденти, между другото, не обърнаха внимание преминаващи, че са били застрашени отново от животно. Една крава стоеше там просната на пътя. Ето кадъра. Това стана вчера. Румен Бахов продължава темата сега на живо. Добро утро. Добро утро, Вики. Здравейте на всички, които ни гледат. Тревните площи в островчето, или както искате го наречете, на околовръстното сме заедно с госпожа Димитрина Капанаки, която живее съвсем наблизо, и доктор Георги Чуманов от Българска агенция по безопасност на храните. Госпожо Капанаки, здравейте. Тук, на място, където всички шофират с почти 100 км при ограничение от 80 км, тук ли сте виждали да пасат крави? Да, тук често слизат крави горе от поляната, стигат до тази зелена площ, остават в зелените площи на нашия комплекс и на съседни. Много често се събуждаме, като в швейцарските Алпи с крави отдолу. Вчера тук стана поредната катастрофа? Да, тук вчера имаше инцидент, за съжаление, който можеше да завърши доста по-фатално, отколкото, слава Богу, е протекал. Ние не сме точно на точното място на инцидента, в приблизителна близост сме до там. Доктор Чубанов, има ли сила, която да спре присъствието на крави на околовръстното шосе на София? Ми на този етап явно няма такава сила, която да спре присъствието на крави. Тоест крави ще има тук? До тук имаше, вероятно и ще продължи да има. Звучи ужасно, извинявайте. Ами ужасно звучи, защото някой, който е тръгнал от Перник и пътува за морето и минавайки по околовръстното, изведнъж вижда как се изпречва крава на пътя му. Ами на това шосе не само крави преминават и хора, така че първата така най-сериозна отговорност на шофьора е да внимава в пътната обстановка. Така че, за съжаление, шосето се случва преминаване на животни и на хора. Животноводният обект на човека, чието крави излиза тук, се намира на около 500 метра от там. Вие днес ще го посетите. Установен е собственика на вчерашното животно, предизвикало катастрофа. Какво ще му се случи? Какви са правомощията ви? Ще направим проверка, така или иначе ще бъде санкциониран. До тук поне предварителните анализи показват, че има няколко нарушения, но на практика ние нямаме правомощие да изземем живот или да му забраним да извършва тази дейност. Тоест, накратко казано, Вики, на околовръстното крави има. Всъщност, имало е, има и ще има. Госпожо Капанаки, държите нещо, което ви помолих да ми асистирате да жите. Това е знак за крава, което означава от всичко, което разбирам до тук, че няма сила, която да спре присъствието на крави на околовръстното, и се иска един такъв като мен, който да стои ей така срещу движението и да държи този знак, за да могат всички, които пътуват, да виждат, че всъщност неочаквано може да ги връхлети крава. Нищо друго. Няма сила, която да спре кравите тук, защото от районната администрация ми обясниха, че Българската агенция по безопасност на храните била тази, която можела да спре присъствието на крави тук. Госпожа Капанаки подава сигнали, но няма кой да обърне внимание. Дръжте и вие табелата, ако искате за малко. А всички, които пътуват, изведнъж, докторе, какво да кажем на всички тези, които пътуват в момента, могат да се срещнат с крава? Ми това, което са учили на шофьорски курс, е да внимават в пътната обстановка и да гледат какво се случва на шосето. Да, разбрах. Трябва да гледате какво се случва на шосето, ако видите крава да е заобиколите. Румен Бахов, да, задръж знака, ако искаш за финал да го покажем пак. Трябва да включим и този знак на околовръстното, защото решение явно друго няма. Ето така да завършим. Това е положението на околовръстното.